Рубеола. Рубеолата е инфекциозно заболяване, причинено от рубеолния вирус. Това е леко протичаща инфекция, която протича с неразположение, невисока температура, леко подуване на лимфните възли в тила на детето, обриви по лицето, шията, гърба, гърдите и корема. Понякога и с артритоподобни оплаквания. Придава се по въздушно-капков път. Особено висок обаче е риска за бебетата, които не са родени. За неродените бебета, защото рубеолният вирус е тератогенен, което значи, че ако бременна жена се зарази с инфекцията в първия триместър в ранна бременност, съществува много висок риск до 80% плодът да развие глухота, слепота, сърдечни увреждания, микроцефалия, което е малки размери на мозъка, което е причина за бъдещи умствени увреждания, така наречения вроден рубеолен синдром. Освен това, при инфектиране с вируса по време на бременността съществува висок риск от спонтанен аборт. Става въпрос, когато бременната жена не е имунизирана. Затова ние имунизираме малките момиченца, за да могат, когато пораснат и станат бъдещи майки, техните бебета да бъдат защитени.